Здравейте, роднини, приятели и колеги! Аз, шерифът, и моята съпруга Севда, и децата ни имаме удоволствието и честа да ви каним да отпразнуваме 50-годишният юбилей. Тържеството ще се състои на 20.01.2024 в събота в град Арма, в заведението на Барча от 5 часа. За вашето добро настроение ще се погрижи DJ Лакостемикс. За вашите снимки и спомени също така ще се впечатат в студио Митко Томови. Заповядайте да се забавляваме с най-добрият юбилиар, най-добрият шпикер в България и в Северна Ирландия, Шерифа. Благодарим ви, очакваме ви! 50 години абдиве, tu perioada de be, od develto sa stipet, te hiladines amenge. Robos tu sian, da de robos acilan, tot celo životo sa menge dingan. Robos tu sian, da de robos acilan, tot celo životo sa menge dingan. Pazinele zdeva, leske kaža v žertva, da de tu sian moj.